Благословение. Благословение. Благословение какво е? Това е добро, успех, щастие, всичко най-хубаво. Преди много години имаше Бог. Бог е вечен. Бог е три личности в едно. Преди нямаше нищо. Дървета, риби, птици, животни, хора. В началото Бог направи да се появят небеса и земя. Сега има всичко. Как се появи всичко? Кой направи човека? Виж историята. В началото земята беше пуста и в хаос. Навсякъде беше тъмнина. Имаше само вода. Божият дух се носеше над водата. Първи ден. Бог каза: светлина. И стана светлина. Бог видя, че светлината беше добро. Бог раздели светлината от тъмнината. На светлината Бог даде име ден, а на тъмнината даде име нощ. Стана вечер, стана утро. Втори ден. Бог каза и водата се раздели. Появи се простор. На простора даде име небе. Стана вечер, стана утро. Трети ден. Бог каза на водата да се събере, за да се появи суша. На сушата Бог даде име земя. На събраната вода даде име морета. Бог видя, че беше добро. Бог каза и от земята израсна трева с семена и дървета с плодове различни. Бог видя, че беше добро. Стана вечер, стана утро. Четвърти ден. Бог каза и се появи слънце. Бог каза и се появиха луна и звезди. Постави слънцето да управлява деня, а луната и звездите да управляват нощта. Тези две светила помагат и показват кога е време за садене, време за растеж, време за жетва и време за почивка. Показва дните и годините. Бог видя, че беше добро. Стана вечер, стана утро. Пети ден. Бог каза на водата да произведе риби и морски животни, различни видове, от малки до големи. Също и птици се появиха, различни видове, от малки до големи. Бог видя, че беше добро. Бог ги благослови да се раждат и да се размножават. Стана вечер, стана утро. Шести ден. Бог каза на земята да произведе животни, различни видове, от малки до големи. Бог видя, че беше добро. Бог създаде човека по своя образ и подобие. Мъж и жена. Бог даде на двамата да владеят и да управляват всички риби, птици и животни. Благослови мъжа и жената да раждат и да се размножават. Даде им за храна всяка трева с семе и дървета с плод. Бог видя, всичко беше много добро. Бог цялата работа свърши. Стана вечер, стана утро, седми ден. Бог почина от всичко, което направи.
Бог благослови този ден и го освети. Какъв е Бог? Бог е всемогъщ. Бог може да направи всичко. Той направи небе, земя, животни и човек. Бог направи всичко това, а имаше ли някаква грешка? Не. Бог направи всичко без грешка. Бог направи човека мъж и жена. Човека какъв е? Бог направи човека по своя образ. Човека има мисли, чувства, характер, подобно на Бог.